Здравейте, бъдещи първокласници! Добре дошли при нас, учениците от 4-ти А клас. Заповядайте в нашата класна стая. Можете да се настанете на нашите места и да се почувствате като истински ученици. Благодаря! Как се чувстваше, когато беше като нас? Притесняваше ли се, че ще ставаш първокласник? Вълнувах се, че съм пораснала и ще ставам ученичка, но се притеснявах дали ще се справя с четенето, писането и другите предмети. Аз изпитвах същото, но още щом започнахме, разбрах, че интересно и лесно. Много бързо започнах да се справям с всички поставени задачи. Теб лесно ли ти беше? На мен много ми харесаха учебниците. Те бяха пъстри с картинки. Също като на игра се научих бързо да чета, да решавам задачи, да изрязвам, да лепя, да спортувам. Учителите винаги бяха до нас и ни подкрепиха. Те ни помагаха. Ето, може да разгледате нашите учебници. Ще имаме ли време да играем или само ще учим? Освен да учим в училище, имаме време и за почивка. Тук открих много нови приятели. Между частите играем и празнуваме. Когато имаме рожденик или именник, ние пеем, празнуваме и танцуваме. Разбира се, не може без почивка. За тези 4 години заедно пъсът ни стана много задружен. Помагаме си, подкрепяме се, правим пирички, но малко. Наистина ли успяхте да научите много неща? За тези 4 години научихме много от своите учители. Вече решаваме сложни задачи с големи числа, четем дълги приказки при разказване, ги пишем текстове, творим, спортуваме, научихме английски език. Кой се грижи за стаята ви да е чиста и подредена? Класната ни стая е нашия втори дом. За да се чувстваме добре, тук се стараем винаги да поставяме вещите си на точно определените места. Имаме шкафчета за раничките си, а всеки се старае да подрежда внимателно в нея вещите си. Имаме и папки за всеки предмет, така много бързо и лесно се подготвя за всеки час. Папка по български, по общество, по английски, по четене и по български. Кое е най-важното нещо, което ще трябва да правим, когато станем първокласници? Посъветвайте ме. Моят съвет към вас е да слушате госпожата си. Тя ще ви научи на всичко, което ви трябва в първи клас, а когато дойде първият учебен ден, напълнете раничките си с усмивки и се радвайте, че ще бъдете първокласници. Бъдете спокойни, защото ще бъдете в сигурни ръце. Ръцете на нашите учители. Имаме един подарък за вас. Гривничка с пчеличка. Тази пчеличка ще ви напомни честта и постоянство, всичко се постига.
Благодарим ви, че бяхте наши гости. Надявам се, че сме ви били полезни.